Здравейте, здравейте! Много шумно тук. Обявявам прехода Бургас-Варвара за открит. Започва яко въртение на педали цял ден. Да видим как ще е. И газ. Ей го, там дос. Напрете. Сега ще го задминем. Айде, първия чекпоинт тук. Стигнахме край море. И съм... Много съм това барнал. Пълна екипировка. Ей, де, коста, ръкавица сложих сега. Пълна екипировка. Просто... Перкаме. Първи чекпоинт край море. Достигнат. Следващия е рибарско селище. Очаквайте продължение. От тази емисия днескашната. Следващия чекпоинт. Междинна станция. Странджата. Отмани. Наляво ставаме, да. Много добре се движим. Добро темпо. 17 км в час. Тът за аматьор идеално. И вече един час сме минали. Тук има едно голямо изкачване. И после пускаме към Атия. И Натия, сега ще звънна едно приятел в черачката. Да слага малко кебапченца да апнем. Да дадем сила. Тук беше добро спускането. Значи не е много голям баира на Атия. Не да се плащите. Изярохме го за 10 минути. Ей, там е пасарелката. Чекпоинт Черноморец. Много сме добри. Тейко, направо се пуснем до резво днеска, мисля. То няма смисъл да се залъгваме с глупци. Там е до резво. Аз съм за. Ай, така. 10:38 е, като нищо ще го направим. Ще го направим. Ей, тъй като ми се откри. Ей, тъй. Много е леко, пана долнище, много леко. Който го чувства, страхотен ден за съпчета е това. Бъдете ги. Бъдете ги и бачкайте. Аз имам друга работа не искам, а вие ги бъдете и бачкайте съпчета. Ей го, следващия чекпоинт, Созопол. Сега ще ви снимам острова. Ето, влизаме в Созопол. Ще направя един влог. Мога да направя един влог с Съпче до острова. Това е много близко. Очаквайте го този сезон, да. Абе, това е чекпоинт, германката. Мам си жив. Трепана. Не мога да го качам. Вече сме почти горе. Морето страхотно. Чекпоинт, германката. Харесваш? Да направим? Да правим едно спускане тук по скалите. Ей, тук, така. Тук има хубави големи скали по 25 метра надолу. Ето тук е тъй. Ай да забувам и е, да, аз го чувам. Само електрички не чувам. Много обичаме тъй като се откри. Така като ми се открият те спалати красиви. Намираме в щата Аризона. Пустинята Невада ли беше? In the middle of nowhere. И си караме колелото. И си караме колелото.
Тук е Саранджата, от друга страна е Саранджата. Пустинята Невада граничи с Саранджата. По една, да ви спели една песен сега. Ясен месец веч изгрява над зелената гора. Пушка пукна век от век на... И така. Не знам, нелегално. Не знам дали е нелегално. Нищо, само да попитам идваме. Много красиво и само да попитам. И те само да попитам и до Варвар. Няма такова време по шорткъта на Ропотамо. Намерихме тайн, няма да ви го казваме. Само за нас. Специално. Ексклюзивно. Сега! Хайде, чекпоинт Перла! Чекпоинт Китен достигнат. Ставаме много напред, обаче отървах го. Сега ще го догоня. Чекпоинт Китен, страхотен. Един влог искам да направя от Карагач. Гледайте сега колко е интересно. Карабатаци горе летят. Тука, заоблени камъни, всичко. Там има лебеди, май лебеди са това, лебеда, природа. И гледай го е то горе сега, гледай го там, кой направил това там? Е, те, чекпоинт Карагач, е това е. Само се включвам да ви кажа, че чекпоинт Лозенец хич не е красив. Нямам въздух вече. 60 и колко километра стане, ще каже. Сополът тече, прохладно. Нямам въздух, но останах още 12 на километра, ще ги ударим, ако да ги правим. Ще ги ударим и сега. Пия една вода и пак ще почвам да бачкам. Айде. Предпоследният чекпоинт, приятелчета. Чекпоинт Царево. Взет. Новия театър там се вижда. Идем. Е там църквата, е там. Жана би казала, е там, е там. Тата, там, е там. Мой. Мола. Мола. Там, е там, мола. Жаната, поздрав за Жаната. А, Жаната би казала, тата. Жаната би казала, тата, going, going. Да, стане. Така е. Поздрави за Жаната. Този чекпоинт е за Жаната. Специално. Е това тук. Е това тук му викат мръсния топ. Е това. Гледай какво става. Голяма работа. Е там е връх Папия. Друг път, друг път. Папия, друг път. Е там морето. Е там. Е там Папия. Е там Стамен. Е, там Варвар. Зелениката. Ще го вземем бе, няма накъде. Вътнах един Беналгин, опусна, а то справно каза това. Един Беналгин му опусна краката. Е така, е така, е така, е така, леко, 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 леко. И опа! Чекпоинт, Борачо, ево Борачо. Взет. Туйто!
Това е нататък. Ело там, оттам, ело аз също. Поречето много хубаво върват коронките и тук. Лятоска. Лятоска след кръчмичка и тук да дойдеш да пиеш две коронки вечерта. Да си послушаш хубава музика. Приятно. Леко настроение, без агресии, без нищо. Много приятно заведение. Препоръчвам. Здравейте, драги зрители. Имаме право включване от ресторант Придимо във Варвара. На вашето внимание, Иван Манов. А, добър ден. Здравейте, ето така сега финалния чекпоинт на Димо Хляба. Чекпоинт на Димо Хляба е тъй са мажи с каривера, тъй го мажиш. Блажно, блажно го мажиш е тъй. И после правиш е така. Айде на здраве, на този също. Аз съм със сок от Арония, божествен сок за победители. Божествен сок за победители от Арония. На здраве, приятели, живи и здрави. Се срещаме до нови срещи и човек е човек, когато има цели. Юни толкова.